Представи си, че печелиш от лотарията. По банковата ти сметка вече има десетки милиони евро. От години мечтаеш само за едно. Чисто ново Ферари. Отиваш в най-близкия дилър, избираш си подходящото и казваш: купувам го. Но вместо да започне договора, служителя най-спокойно ти казва: съжалявам, не може да го получите. И това не е защото нямаш достатъчно пари. Не е и защото моделът е разпродаден, а просто защото Ферари не иска да ти го продаде. Е нормално. Повечето компании по света се борят за всеки един клиент. Инвестират в реклами, промоции, намаления и такива неща. Само за да продадат още един продукт. Ферари обаче прави точно обратното нещо. Те произвеждат по-малко автомобили, отколкото могат да произведат. Ограничават клиентите си, карат ги да чакат с години, а понякога дори отказват продажба на известни личности и милиардери. На мен, например, ми отказаха. Супер странно, нали? И точно това ги прави една от най-желаните марки на планетата. Но как е възможно една компания да стане толкова успешна, като казва не на клиентите си? Отговорът започва преди повече от 100 години с едно момче от малък италиански град, което мечтае не да строи коли, а да печели състезания. И тази мечта ще промени автомобилната история завинаги. За да разберем защо Ферари е толкова успешна компания, трябва да се върнем назад. Много назад. През 1898 година в Модена се ражда момче на име Енцо Ферари. По това време автомобилите са истинска рядкост. За повечето хора те изглеждат като странни машини без никакво бъдеще. Никой от тях дори не подозира, че след няколко десетилетия те ще променят света. Като дете Енцо Ферари не мечтае за богатство. Не мечтае да стане собственик на голяма компания. Той мечтае само за едно – състезания. Едва 10 годишен баща му го води на автомобилно състезание. Звукът от двигателите, миризмата на бензин остават завинаги в неговото съзнание. Това е моментът, който определя живота му. По-късно Енцо споменава, че още тогава е знаел с какво иска да се занимава до края на живота му. Но съдбата има други планове. Когато избухва Първата световна война, Италия се оказва въвлечена в един от най-кървавите конфликти в историята. Енцо е мобилизиран. По време на войната губи баща си и брат си. Дори самия той се разболява тежко и едва оцелява. След края на войната се връща в дома без пари и без никаква ясна посока. Но не се отказва. Търси работа в автомобилната индустрия, защото вярва, че точно там е неговото място. Дори кандидатства в Фиат. Боже мой, каква е съдбата. Най-големият автомобилен производител в Италия. Брей. Страшна работа. Получава отказ, разбира се. Това, би отказало повечето хора, но не и Енцо. Няколко години по-късно получава работа като тестови пилот и състезател. Таланта му привлича вниманието на една компания, която по това време вече набира скорост. И това е именно Алфа Ромео. Сега ще ви кажа един факт, който много хора не знаят. Когато чуем името Ферари, повечето хора си представяме червена кола. Истината обаче е съвсем различна. През 1929 година Енцо основава Скудерия Ферари. Надявам се Скудерия да се казва, нямам се да представя. Скудерия. I don't know, bro. Но тя не произвежда автомобили. Това е състезателен отбор. Нейната задача е да подготвя и управлява състезателните автомобили на Алфа Ромео. С други думи, Ферари започва като състезателен екип, а не като марка автомобили. Именно това обаче обяснява една особеност, която остава жива и до днес. За Ферари състезанията никога не са били реклама. Те са причината компанията изобщо да съществува. След години съвместна работа, отношенията между Енцо и Алфа Ромео започват да се влошават. Той мечтае за пълна независимост. След разделата обаче подписва договор, който му забранява да използва собственото си име върху автомобили. Представи си да носиш фамилията Ферари, но да нямаш право да я поставиш върху кола. И отгоре на всичкото това продължава няколко години. Но когато ограничението най-накрая отпада, Енцо започва от начало. 1947 година се появява първият автомобил с името Ферари. Ферари 125 S. Под капака му работи V12, т.е. V-образен 12-цилиндров двигател, което е направо немислимо за времето си тогава. Само няколко седмици след дебюта автомобила печели първото си състезание. Това не е просто победа. Това е началото на една легенда. Повечето автомобилни компании измерват успеха си под един знаменател.
колко коли са продали. Ферари обаче никога не мисли така. Те се надпреварват да произвеждат възможно най-много коли. Обаче Енцо вярва в нещо друго. Ферари винаги трябва да произведе една кола по-малко, отколкото пазарът иска. Тази философия се превръща в основата на цялата компания. На пръв поглед, на повечето хора това им изглежда нелогично, нали? Защо ти е да отказваш пари? А и тези коли никак не са ефтини, така че защо да отказваш пари? Много пари. Защо да не си увеличиш производството, след като има такова огромно търсене? Защото Енцо разбира нещо, което повечето компании научават твърде късно. Колкото по-достъпен е един продукт, толкова по-малко специален става. Ферари никога не продава просто автомобили. Тя продава усещането, че си част от нещо, до което почти никой няма достъп. Психолозите отдавна са открили един феномен. Хората почти винаги желаят това, което не могат лесно да получат. Това се нарича ефектът на недостига. Представи си два магазина. В единия има хиляди еднакви часовници. В другия има само един, който се струва на теб по-ценен. Ферари изгражда целия си бизнес именно около тази идея. Ограничените серии, списъци с чакащите, поканите само за избрани клиенти. Всичко това кара хората да искат още повече, именно защото знаят, че не е достъпно за всеки. И тук се случва нещо невероятно. Докато повечето компании харчат страшни бюджети, за да убедят хората да купуват техните коли, Ферари кара хората сами да се борят за правото да бъдат клиенти. Но това е само началото, защото истинската гениалност на Ферари не се ограничава само до това. Компанията иска да създаде свят, в който парите не винаги са достатъчни. Свят, в който милиардери, знаменитости и така нататък могат да чуят думата не. Нека си представим, че сме мултимилионери. Имаме огромна къща, частен самолет, яхта и колекция от най-скъпите автомобили в света. Но един ден решаваме, че искаме да имаме най-новия лимитиран модел на Ферари. Свързваме се с дилъра и чакаме единствено да уточним кога ще получим колата. Но за жалост разговорът приключва почти веднага. Не защото моделът е разпродаден, а защото никой не ни е поканил да го купим. Това звучи като лош бизнес. Защо една компания би отказала клиент, който е готов да им плати милиони? Защото Ферари никога не е продавала само автомобили. Тя продава принадлежност към един много тесен кръг. При някои от най-ексклузивните модели не е достатъчно само да имаш парите. Обикновено приоритет получават клиентите с дълга история с Ферари. Хора, които вече притежават няколко модела на Ферари и са им доказали, че ценят автомобилите, а не просто ги купуват така за печалба. Така Ферари изпраща силно послание. Лоялността струва повече от парите. Повечето компании се страхуват да кажат не. Ферари обаче изградила империя благодарение именно на тази дума. Всеки отказ увеличава желанието. Много добре го знаем всички това. И Ферари отлично го разбира. Компанията никога не се стреми да задоволи цялото търсене. Вместо това остава клиентите да чакат и то много. Понякога и с години. Докато чакат, те говорят за Ферари. Следят всяка новина, мечтаят. И колкото повече чакат, толкова по-силно става тяхното желание. Ако днес отидеш в дилърство на масова автомобилна марка, най-вероятно ще намериш десетки автомобили. Но Ферари работи по различен начин. Компанията успешно произвежда ограничен брой автомобили всяка година. И това не е защото не могат да произведат повече автомобили, но тогава ще загуби най-ценния си актив – ексклузивността. Много хора смятат, че Ферари участва във Формула 1, за да рекламира автомобилите си. Истината е почти обратната. Ферари съществува заради състезанията. Това да се продават пътнически автомобили е дълго време просто един начин да се финансира тази страст. Всяка победа на пистата изгражда репутацията на марката. Хората не просто виждат бърза кола. Хората виждат машина, създадена от компания с десетилетия опити в състезанието. Дори зрители, които никога няма да си позволят да си купят Ферари, започват да свързват марката с върхови технологии, инженерство и престиж. Това е маркетинг, който не прилича на традиционната реклама. Вместо да казва нашата кола е най-добрата, Ферари оставя резултатите да го покажат на пистата. Когато човек купува Ферари, той не купува само двигател, карбон и кожа. Той купува усещане, той купува история, наследство, купува символ, купува мечта, която милиони хора имат, но само малцина могат да я сбъднат. Именно това превръща в марката нещо много повече от просто автомобилен производител. Една от най-известните истории в автомобилния свят започва с обида. Феручо Ламборгини е успешен индустриалец и собственик на няколко Ферари.
въпреки че ги харесва, има някои сериозни забележки към надежността им. След поредния му проблем с съединителя, решава директно да говори с Енцо Ферари лично. Поред широко разпространената история, Енцо въобще не приема